празник. Събираха се много хора и се празнуваше. Разкажете църквата, защо е построена точно там? Предполага се, че е имало манастир. Тук от историята знаем, че малката с това гора била в Сливен, е имало около 40 манастира. Предполага се, че е имало и там манастир. Следствие е разрушен и е останал от този параклис. Това, което аз заварих, беше параклиса. Имаше едно сервизно помещение и една вила с 4 стаи, евентуално за поклонници. Пазеше се от пазачите, които охраняваха тази почивната база, която почиваха децата. Зимно време не се служеше там, защото е така малко отстранено, студено е. Впечатлението ми е, че се посещаваше така от много сливнали. Беше една прилична църква, чистичка, иконите бяха от къвръкови, така нарисувани, имаха стойност, която последствие се изкраде. Как се обяснявате разрушението на църквата и постройките около нея? С две думи, упадък на нравите. И тогава не бяха на ниво, но след това вече ясно пролича какви сме в същност. Продължи се до тази разруха, даже и сега в момента не знам точно какво е ходил съм преди 2 години. Може и повече са. Но не е и за гледане. Ако трябва да търсим нечия отговорност? Би трябвало целият град да я търсим от хората. Не знам кой мога да се наеме да отговаря. Те как протичаха службите на Гергьов ден? Като всички тържествени служби, служиха по 2 свещеници. Беше пълно така с народ. Идваха, вземаха си язма там от водата, замиваха се, някой се я носиха вкъщи. Въобще така се... Виждаше се един така религиозен живот. Но за съжаление сега тези неща не се получават, защото всичко е изкрадено, разрушено. Там е една пустиня в момента. Зададохме се въпроса, не носи ли църквата известна вина за разрухата. Отговор потърсихме при Вълкан Янев, секретар на метрополията. Не знам в какъв смисъл можем ние да носим вина, след като вие знаете, че там в района на парка Свети Георги бяха разрушени сгради като лагера, ученическия лагер, ресторанта, механата бяха разрушени, така че тези разрушителите, те не се съобразяват с собственика на имота, те рушаха в уния години наред. Тъй, че не виждам каква вина ние може да имаме за това, че параклиса беше разрушен. Вината е на цялото сливенско общество, което допусна разрушаването на този параклис. Вие как се обяснявате това, че десетилетия мястото е било поддържано, а изведнъж едва ли не за години то така се разрушава? Как ще го обяснявам? Действително, място беше поддържано. Това беше едно от най-любимите места на Сливен. Аз си спомням години наред, на първа пролет, почти целият град се изнасяше горе на Свети Георги. Събота и неделя там беше пълно от хора, млади, стари, на средна възраст и така нататък. Сега ние сме свидетели в последните 10 години на тоталното разрушение в България и естествено разрушиха и църквата. Аз трябва да ви кажа, че не само параклиса Свети Георги, няма църква в Сливенска епархия, която да не е похитена, да не е ограбена, да не е окрадена и така нататък. Всъщност, може би църквата е боли най-много за случилото се. Но няма да коментираме. В съседство с параклиса е имало и сгради, от които вече съвсем нищо не е останало. Тук е бил детския лагер. Тук е бил ресторантския комплекс Манастирчето. Със строителството на ресторанта се е занимавал Иван Алексиев. Бях директор на Здрава храна, тогавашното предприятие, и започна строителството на ресторант Манастира, ресторант Воденицата на Сливенските бани и на Карандила във връзка с 100-годишната от хайдутството и по-точно от рождения ден на Хаджи Димитър. Също се организира, направата един
временен ресторант за тържествата. И в срок до август месец бяха тържествата. Ресторантът беше построен с лятна градина, с много хубава и дърворезба, и орнаменти, каменна чешма, бяла. Архитект беше Методи Тотев. И сега си архитект Методи Тотев. Сливналия, Корняк. И това е. Ресторант Манастирчето беше построен, за да видите сега, че от него нищо не е останало. Много посещано беше. Манастира си работеше. Там се обслужваха и литургии от сливенския владика. Преди Юники, който е сега. Съседство преди манастира беше детски лагер. Школа ли през лятото се ползваше от училищата като детски лагер. И много посещаемо беше. Тази обстановка там с Боровата гора, с ресторанта, манастира, просто беше като един отдушник на Сливналии и най-вече на тези, които бяха от Кумлук. Там си ходеха непрекъснато, имаше деца, игри, просто си беше като парк. Парк, той сега си парк и беше си парк, но за хората. Кога започва разрушаването? Кои години? Ами след демокрацията. След като дойде демокрацията, 89-та, 90-та, 91 година, споменаха ми, че от манастира, който стоите, нищо не е останало. Не повярвахме напред, но след това мисля да отида да видя какво е. Казахме, че няма смисъл и не отидах. Създадаха се просто условия за безстопанственост, за грабеж, пладнешки, посред пладни. Вие сега, ако обърнете очи нагоре към манастира, ще видите към Бърмука, Байра, ще видите пътеките, как се слича гората и през дена, как се запали преди години, се запали и колко пъти се пали Боровата гора. И всичко това е пред очите на управляващите в Сливен. Независимо от това, кой цвят и кой управляваха. Създадаха се условия за безстопанство.